Здравейте, хора! Снимаме. От Хиполент са ни подарили нещо много интересно и днес ще ги отваряме заедно с... Георги. Значи тези животинки се казват Фъглър. Чак, не. Я кажи Фъглър. Фъглър. Аз искам да отворя ето това, защото това е с костенурките нинджа, има и пицичка. Оля, чак, виж, ти има си малка опашка, зелена. Леле, твоето какво е? Айде се бием. Не. Значи отворихме тези двете, сега ни остават още 3. Виж го това. Значи това прилича на Батман, има си 2 зъба, между другото на пипане са супер истински. Не се усмихни. Има повече зъби от него. То прилича на Стич. Мане! Хора, вижте го! Да те бия ли? Ако искате и вие да се здобиете с един Фъглър, тогава отивайте в Хиполент. Го купете, защото